Здравейте и добре дошли на първия ми официално заснет анбоксинг. Като този кашон, доста е голям, даже не мога да го вдигна, е поръчан от мъжа ми и сега нека да видим заедно какво се крие вътре, като честно казвам знам за една единствена книга, която е за мен, и за другото ще видим. Започваме с първата книга на Уилям Шайрър "Възход и падение на Третия райх". Тази книга не е за мен. Може и да я прочета. Втората е "Китайската мечта" на Си Цзинпин. Пак не е за мен. "Изчезналата криптокралица". И тя не е за мен. Пак на Уилям "Възход и падение на Третия райх", втори том. Две детски книжки с дъщеря. Супер. Продължаваме. Пол Кенди "Възход и падение на великите сили". Не е за мен. "Да заложиш своята кожа". Пак не е за мен. Продължаваме. Стандартът биткоин. Може вече да предположите какъв жанр харесва той. Продължавам. С Дан Браун "Тайните". Много исках тази книга. Подарък ще ми е за 8 март, малко предварително подарен. Няма нищо, много се вълнувам. Втората негова книга ще ми е, която ще чета. Наскоро го открих. Да видим, залагам големи надежди на тази книга. Продължаваме. Антикрехкост. Как да извлечем ползи от хаоса. Добре, на Талеб е тази книга. Продължаваме. Надхитрение от случайността. Пак на Талеб. Следващата е "Черният лебед", отново на Талеб. "По-добрите ангели на нашата природа" на Стивън Пинкър. Ще я видим, изглежда интересно, доколкото четох едно ревю. И последната малка книжка за биткоин. Като тази цяла поръчка е на стойност 200 евро.